Днес ще направим опит за кристализация. За целта си ни нужда вряла вода, захар, мерилка, чаша и предварително забързан конец за клечка. За да имаме кристализацията, първо трябва да имаме пренаситен разтвор. Пренаситеният разтвор се получава, когато във водата се сложи до толкова захар, че захарта да спре да се разтваря. Кристализацията се получава, когато разтвора се остави за дълго време, за да може водата да се изпари, захарта да започне да образува кристали, а кристалите да полепнат по лъженцето. Сега ще сложим една част от захара. Сега слагаме още една чаша захар. Сега ще добавим и водата. Ще разбъркаме. Сега вече захарта се е разтворила, имаме пренаситен разтвор, в който ще пуснем конеца, като той не трябва да докосва дъното и стените на съда. Време е да сложим конеца, след което ще го оставим за няколко дни, за да може кристалите да полепнат по него. One week later. Ето ни една седмица по-късно и сега ще ви покажем резултатите от нашата кристализация. По дъното на чашата също са останали много кристали. Благодарим ви за вниманието. Довиждане!